Здрасти! Как сме? Много е красиво. Колата също е много красива. Разбира се. Сега да видим кой ще измиеме сега. Пак ще е Херезада. Трябва хубаво миене. Първо да изплакнем за бързо. Олег се чисти отвътре. Приятели, здравейте! Караме XC. Така се нарича 70. Не знам коя година е, но колата е огромна. Чакай, че виж готово как кара. Аз съм стала огромна кола. Ожули ми я. Човека няма да я купи. Значи взехме тази кола за човек, който се интересува в нея. Много удобна за сега, не е лоша, ама е огромна. Наистина огромна. До сега Subaru не съм карал. Така че интересно. Много ми е някакво малко, има хубави готини бутони. Не става. Не става. В даунтаун Сиатл сме приятели в една умрела шибана кола. Какво става? Наистина е много красиво. Караме това умрел BMW. Чуйте как се чува. Право ужас. Само да не ме остави тук, че направо ще пукне човек. Още за какво става дума? Ненормално е отвънка. Вижте за какво става дума. Ненормално е. Мале, тая кола за нищо не става човек. Много зле се чува. Им чуш, ще ме остави тук. She loves the little NA Miatas, so yeah. Are you vlogging for me, Michael? Yeah. Say what up. Where we going at? Check engine light. Everything on the dash. Everything show up? Лекси не иска да отиваме с новините, хора. Защото магазина ще затваря ето тук. I'll love to. Елата ме интервюрайте, тък му ще ви дам адреса, където работя. Да идват хора за коли. For a commission. Like Olympic torch, flip the hustle mountaintop, no need for the porch. Paper chase faster than a racehorse. Вижте колко е красиво. Виж гъската какво прави. Гледай. Виж колко гъски има там, виж. Ние се дават. Искам да ви покажа там колко е красиво. Натам. Няма никой. Само с Алексана сме на разходка. Така че ще видите ново клипче. Like and subscribe. И там сме. They said that the most ideal thing is like there's already
back then, she bought her whole house. Виж за какво става дума. Вече го няма, ама. Продадохме първата кола. Колата е готова. Първата ми продадена кола, приятели. Половин продадена кола, защото тя ми помогнала, че аз не знам как се правят номерата. Но колата е изчистена. О, какво е това бялото? Изглежда много хубаво. Слагаме газ и колата е готова да тръгва. Best place ever. Ще хвале. Ще хапваме. Аз се запазя чашата да си направя с кофе, но няма кафе къде взема. Бяхме до Chick-fil-A да ядеме. Сега отиваме на Trader Joe's. Вау! Какво става? Те така вкарват и изкарват колите от тук. Айде бе. Чуеш как ще тудудут. Това от сензорите. Че близко, много е близко до вратата. Вижте колко пространство имаме. Great drums, nigga, I ain't stupid, I see that, then my dough come quicker, whoa. Shorty hips is hypnotic, she moves, she's so erotic, watch, I'm like... Ейде, това е колата. Супер дълга. И огромна. Приятели, аз току-що се прибрах от работа и съм много изморен, но е много красиво и приятно. И съжалявам, че не мога да качвам толкова много. Вижте за какво става дума. Ние сме на зоопарк, приятели. Искам да ви покажа малко как е тук. Има много животни и ще кача клип най-накрая. Това е газело. Опа! Те са били двама, бе. Ето как им изглежда. Двама са, бе. Тя просто спи. Това е маймуна. Виж къде се е скрила. Тук по принцип трябва да бъде орангутан. Много е красиво. Аз го виждам те от тук. Вие не знам дали може да видите. Ето го къде е. Е много красиво.
Лек ще отиде напреде. Къде си, бе? Шматко! Къде си, бе, Шматко? Мале, това чудо е огромно. Само много е малко, но има огромно лице. Я го гледай то. Не го страх от нищо. Виж го, маминото се крие. Ето го братовчет ми. Не, това не е кон. Това не прилича на кон, да, ама не е кон. Прилича на кон. Много е красиво. Едната е под водата. Виж му, виж само малко главата и другия е King of the Jungle. Виж го това. Дава се! Колко е Това вижте му гнездото. Ето и птица. Иго толкова е застанал, бе. Ето ми е любимото. Чакалака, бум-бум, чакалака. Как си? Ти как си? Ти как си? Ти си най-хубавия. Ти си най-хубавия. Лег, вижте. Тук има динозаври. В България още не сте виждали динозаври. Ей, ще ви ги пратя да ви зададат всичките цигани там. Те просто служиха кози тук. Всичко ме боли от този ден във фитнеса. Трябваше хода, ама трябваше да се прави и аз газар. Сега искам да ви покам църквата как е. Приятели, здравейте! За съжаление не съм могъл да кача около един месец клипчета и това е защото се фокусирам върху самата работа, която почнах и исках просто да свикна малко с самата работа. Затова съжалявам, но ще опитвам да качвам по-често. Аз работя по принцип от 7:30, нали, сутринта до 7 вечерта, така че е доста работа, така да кажем, и съм много изморен след работа, но аз пак намирам някакви сили само да излизам, да правя някакви неща, да помагам вкъщи, така че съжалявам, че не съм качвал, ще опитам да качвам по-често, така че абонирайте се и харесайте и благодаря, че ме гледахте.